Мяу, мяу, мяу. Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на реакции. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате да продължим с тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZONBG. А сега, да започваме! Днес сме ви подготвили онлайн шопинг провали. Какво ще рече това? Купувате си нещо от интернет и ви идва съвсем друго нещо. Това е може би най-големият недостатък от пазаруването онлайн. То е много полезно, но никога не знаете какво точно ще получите. Затова пазарувайте от сигурни магазини. И аз сега преди да започнем да те питам теб, ти имал ли си някога такъв провал? Ами аз нямам такива провали, защото аз никога не пазарувам онлайн. Винаги отивам до магазина и купувам само нещо, ако съм го видял и съм сигурен в качеството му. Добре. Е, сега. Я да си помисля аз. Какво мислиш? Къде е Америка ли? Не, дали имам такъв провал. Добре, ти ако имаш такъв провал, това ще е първото нещо, за което ще се сетиш. Ами явно нямам, но брат ми наскоро имаше. Поръча си един кейс за телефона с определена снимка. Първо, че вместо два кейса дойде само един и второ, че снимката беше ужасна. И така, ето го и първият провал. Човекът изглежда, че си е купил панталон, но за жалост не е дошъл в размерът, в който е очаквал. Представяш ли си ти да си купиш някоя дреха, брат, и тя да е с такъв размер, че да ти става само на... Така като гледам, това и там няма да му стане. Аз предлагам да видим долната снимка. Аз си мисля, че този човек има куклички, нарочно си го е взял. И сега просто прикрива причината, поради която си го е взял. Интересно ми е как изобщо си е заврял палците. Това човек... Това са като белезници за крака! Не ми приличат на белезници за крака, на мен ми приличат на китайски белезници или по-скоро на антенни да! На бумбар. Да! Те китайските белезници, нали са някакви такива, дето си мушкаш пръстите и... Да. Ау, точно това изглеждаха. Сега като каза да пиеш вода, и аз трябва да отида. Какво се случи, бе? Какво се случи, бе? Това е та бабичка, дете крещи. Хора, това са съседите на Васил. Така, за любителите на домашни любимци. Също трябва да внимавате какво купувате като подаръци на тях. Абсолютно. Сигурен съм, че това е същия човек, който си взе мини панталона. Той май колекционира мини неща. За мъжката си кукла има вече панталон, сега и за котенцето си има. Малкото да. Котенце, разбира се. Представям си това, ако трябва да се качи върху него. По-скоро някой скакалец ще скача върху него, но не и котката. В смисъл, последния етаж е колкото самата лапа на котката. Да. Този човек си е купил черен панталон, но вместо това му е дошъл такъв с еднорог и тиранозавър. Къде си пише, че е поръчал черен панталон? Отгоре. Я дай да видя. Аз мисля, че този всъщност лъже, че го е поръчал черен. Да ти кажа, това би го ползвал за пижама, изглежда интересно. О, да. Аз лично бих си изкефил, ако дойде някаква така простотия, въпреки че може би ще я върна, защото навън ще ме е срам с такова нещо да изляза, но вътре и за клипове. Това е уникално, човек. Като говорихме за такива неща, аз съм Батман. Хора, току-що се случи нещо като предсказание. Преди 2 часа пуснах в Инстаграма въпросчета и току-що някой от вас ме попита, пазаруваш ли от интернет магазини и ако да, от какви. Е това не мисля, че е случайност. Мале, как ти се кихаше? Млъкни. Тъй, че ако искате някой път и вие да имате възможност да ме питате, може да отидете и да ме последвате в Инстаграмчето, линк към него долу в описанието. Или иначе казано, ей така е просто. Оле-ле, мале! Когато хората, които правят тениски, не знаят държавите. Сложили са Айфеловата кула и отдолу са написали аз обичам Лондон. Се, сигурен ли си, че в Лондон няма някаква миниатюрна Айфелова кула? Ми, и да има, не би трябвало да има
точно не, а по-скоро Биг Бен. Мисля, че всички свързват Лондон с Биг Бен. Или поне това е най-лесното нещо, което можеш да се сетиш, когато става дума за Лондон. Това до някъде е добра стратегия, ако си я купил тази тениска от Париж. Защото, ако си от Лондон и си дошъл в Париж, можеш да искаш някакъв така смесен сувенир, ако си малко по-странен човек. Трябва да си наистина странен човек! Виждал съм такива неща и в България, не бой се. На горната снимка може да видите един невероятен LCD телевизор, който дори има и 3D, но след като той е отворен, отдолу е пълно разочарование, защото виждате, това е просто една опакована дъска. Е честно, ако ми се случи такова нещо, ще отида до магазина, от който съм купил телевизора и реално съм купил дъската, нали? И ще го пребия с тази дъска. И те ще кажат, ама... Откъде да сме сигурни, че не си просто пъхнал дъска, след като си взел телевизора вече? Знаеш ли какво? За тази работа ще снимам анбоксинга. Да, това е много добра идея, съгласих се. Това ми напомня, като си взех лаптопа, трябваше да го връщам, защото нищо не му работеше. Не беше проблема батерията, а самия лаптоп просто не се включваше. И се оказа после, че половината части му липсват, като го върнах в магазина. Те май са ти дали някаква демо версия. Човек! Забелязваш ли нещо на горния телевизор? Петно? Не, виж тук. Горният тъгъл има залепено дистанционно дори. О, мага! О, леле, човекът си е купил джорданки. Но вместо това е получил... Това абсолютно нарочно е направено. Е, според мен... Абсолютно съм сигурен. Човек, виж му ръката! Виж му крака! Да, крака му има някакви израстъци, а ръката му прилича на хилка за тенис. Ръката му е като хилка за тенис. Краката са му като на кокошка. Докато му е най-добре оформеното на земята. Освен всичко това, има 4 пръста. 1, 2, 3, 4. Петият липсва. Найс. На здраве! Мерси. Първото нещо. Какво се е случило с качулката? А, и да, и аз това щях да питам, защо ушите са и така. И втория ми въпрос. Имам три въпроса. Защо да. Има пици на мястото, където има пици? И последният ми въпрос. Чакай. С какъв акъл ще си вземеш такова нещо? Чакай, вторият ти въпрос нещо не го разбрах. Защо има пици на мястото, където има пици? Да, защо трябва да има пици на талията? Не знам, това може би са джобове. Но по-скоро, не. щоме мишка, би трябвало да са сиренца, а не пица. Това мишка ли? Аз си го помислих, че е слон или заек. Какъв слон или заек, бе? Чакай. Не знам, защото е сиво и не знам сиви мишки да има. Има! С бели коремчета ли са? Брат! Да не съм тръгнал да гледам мишките! Да, няма значение. Този човек се опитал да си купи нощна лампичка, но тя за жалост е дошла в размер по-малък дори от телефона му и се е получила мини нощна лампичка, която дори не мисля, че ще свети. Ти как мислиш? Не знам, но знам едно. Това е любимеца ни, който си поръчва миниатюрни. Ооо! Човекът, с който започнахме, точно така. Значи, вече има миниатюрна поставка за котка, миниатюрни панталони. И миниатюрна лампа. Я да видим дали ще има още нещо миниатюрно. И така, за феновете на Марвел, Спайдърмен, на вашите екрани. Васе, това е само за теб. Ао да, това че аз съм фен Войче, не значи, че бих си купил негов костюм. Въпреки, че като малък имах костюм на Спайдърмен, който беше обаче ръчно направен за мен, така както и Спайдърмен си ги прави. Това, което обаче беше различното е, че целият костюм беше черен и логото му беше в червено. Колкото ви известно, аз обичам да се катеря и за хората, които ме следват в Инстаграм, съм показвал различни сторита, къде съм се катерил. И като малък, това, което правих, обличах си костюма и започвах да се катеря. По лузници, по дървета, бях накарал дядо ми. Защото за лозниците има там някакви железа и те бяха доста здрави. Бях го накарал да ми сложи въжета, човек. И минавах половината двор като Тарзан. В смисъл, обожавах такива неща. Аз мога да ти кажа едно нещо. Да. Като изключим очите, останалото е било добре направено. Виждаш ли как червената част ти е набрал нагоре към паяка?
и е обърнал синята част отдолу и е отрязал частта с маската. Да, и какво? И е мушнал синята част отдолу и буквално той е развалил костюма. Това си личи до някаква степен. А, да. Може би си личи, как, че малко е рязано. На плочките, това му е вътрешната част на костюма. Той костюма ма идва на две части и той си е изрязал тази горната част, за да направи този ефект като женско облекло, реално. Да, абсолютно. Но за маската няма извинение. Човек, това като го погледна, ужас. Опаля, този човек малко май според мен не си оцелил размера. Не мисля, че проблема е в тениската. Проблема е и в тениската, и в него. Ох, той леко така ще я пръсне като гледам. Много ми харесва как е застанал в някаква секси поза и си мисли за прекрасен. Да. Хора, можем да видим и четвъртата миниатюрна част на нашия любимец. Това е... Ла! Тенджерка с размер на запалка. Уникално. Това е за хора, които искат да отслабнат. Гениално! Искате да отслабнете? Купете си това тенджере! И аз ще по една порция на денди сте готови. Така, може ли да попитам първо жената? Защо си купува презерватив с личице върху него? Не си на опаковката е такава, ужас! Един бърз въпрос от мен. Да, казвай. Защо за Бога си купуваш готова маска? Продават се такива кремове, които си ги мазаш по лицето и тогава ти става на маска и се отлепяш. Много ми харесва как хем, че са и провалили доставката, хем пак я ползва. Да. И то на челото, човек. Окей. Аз съм сигурен. Първо ще я лепне на челото, после на бузите, на края на носа и може и на брадичката да остане малко. Ей, такава възглавница бих ти подарил с моето лице. Това ще го метна от блока си без абсолютно никакви съдръжки. От това ще сънувам кошмари. Ако заспа върху това, аз съм сигурен, че няма да се събуда на следващия ден. Мале, човек, ако някога в този живот направя песен, клипът на песента ще спи в легло пълно с такива възглавници на моето лице. Отговоримо, отговоримо. И кажи. Какво да му кажа? Да заметне 12-я етаж. Да си отрежеш вените във вана пълна с мляко. За да контрастира червеното по-добре от бялото. Аз това бих му казал. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, смешно е, много смешно, забавно е, уникално. Смей се още. Да нямам нещо на лицето, че продължаваш да се смееш. И така, любителят с миниатурните неща се завръща. Този път с подарък за своята любима, която обаче явно не съществува и затова отново е купил нещо за своето котенце. Именно ето тази прекрасна дрешка, която леко ми прилича на рокля или по-скоро нещо за готвене. Как се наричаше това, дето се... А, готварска престилка. Престилка. Да. Престилка се казва. Между другото, забравих си мисълта. Беше много умно, забравих. Опала! За кой път вече? Пети, шести? Ами не знам, но този може да си направи преспокойно вече къща. Да, от тези предмети. Малките къщички. Еха. Добре. Разбрах какво прави този. Прави къща за котката си. Добра идея. И така, още един продукт. Преди малко шкафче, а сега столче. Защо не? И това е дори от Амазон. Еха. Хора, поне разбрахме къде си държи тези миниатюрни неща. И съм абсолютно сигурен, че това място е върху този бял шкаф или каквото и да е. Раква, може би. Мисля, че столчето просто е паднало. Аз мога да видя този човек да се опита да седне върху този стол. Щом продължава да събира тези неща? Това Рапунцел със сива коса ли трябва да бъде? Ми, не. О боже, той е завивка! Кой би си взел такова нещо? Я се служи очилата по-добре.
Ами... Оба. Пак изглежда еднакво. Това е просто реклама на топла завивка, но за жалост реалността е съвсем друга. Това по-скоро прилича въже, на което можеш да се обесиш. Аз съм абсолютно сигурен, след като направи тази снимка, тази отишла да се обеси. Особено по физиономията мога да го разбера. Чакай! Аз разбирам идеята на това одеяло! То е гениално! Знаеш ли какво? Ей така... Басил? Не. Ей така, както е застанала, с по-голи крака, хващаш края, започваш отгоре и го увиваш надолу и така то ще бъде плътно до тялото ти и няма шанс да измръзнеш. И ще е много болезнено. Е, няма да го навиваш със сила, защото ще изпре кръвта и... Мале, този мечок само на мен ли ми прилича на Слендърмен? Само че бяла версия, с тези дълги крака, човек. Аз разбрах. Този значи, абсолютно сигурен съм, че си е получил мечето както хората, но е извършил убийство и е скрил трупа в мечката. Уууу, това е гениална идея. Ето къде ще те забравя. Айде, дадах му идея какво ще направи като ме убие. Ужас. Хора, може да забележите единствената причина, поради която още компютърът ми работи. Това е най-доброто охлаждане. Наистина това ми е охлаждането. Цялото ми е спряло, това е единственото нещо, което охлажда компютъра ми. За сега ще го спра, че не препича още. Хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!